С колко следрини се сблъскахме, с колко игри на следрина се сблъскахме и колко от тях минахме. И най-накрая ще се сблъскаме с детето на Слендрина. Дачалото Слендрина. Мисля, че това вече е последната игра и няма други игри на Слендрина. Освен 2D, не се представяйте, това не означава, че е последното видео на Слендрина. Ще има още, в които ще минаваме другите трудности на другите игри, които сега играхме. Но играхме толкова много Слендрини и ги минахме успешно и се радвахме на тях и беше толкова интересно и ще пожелаваме сега нещо, както така ще има още видео на Слендрина. Но сега искам да благодаря на всички, които писахте в коментарите и предлагахте на последното видео, които сте. Ще спомена само коментарите, които са най-добре, защото наистина има над 1000 коментара и толкова голяма подкрепа на тази поредица, за което ви благодаря. Мадлен Маркова, Ваня Крумова, Just Stilcho, DNP, Team Games, Ема Тонева, Justiana, толкова много още хора, за които ви благодаря за коментарите наистина. Но нека се хващаме и да видим какво ще представя тази игра с детето на Слендрина. Прочетох, че ще е само тя и детето и, т.е. няма да има майка, няма да има там баща и няма да има толкова на другия, кой не. И нека видим Easy, Medium, Hard. Разбира се, ще почнем с Easy и в другите видеа ще пробваме и другите версии. И така като това е последната игра, искам да ставите много голямо харесване на това видео, за да видя вашата подкрепа за тези игри, защото бяха много интересни, нали, както така ще продължим да ги минем. О, какъв е той пак? Събуждаме се някъде в някаква предполагам отново маза, тяка цяло Слендрина, толкова много мази. И този пак взема към този сейф или какво е там, не го разбрах какво е. О, някаква масичка, чашка и някаква да. Какво за бога става? Тук има някакъв ключ отгоре, което никаква идея какво трябва да прави това. Имаме да се движим, това най-вероятно е някакъв живот, опциите, което Control Sensitivity, малко ще ги намалим, защото те обикновено са много бързи, или май ще ги усилим. Има един ключ отгоре, който не знам какво трябва да прави, защото нищо не може да го цъкаме, най-вероятно някакъв много голям тайн ключ ще трябва да вземем. Как го цъкнах това да дори с локта? Аха, добре. Вратата е заключила, някакви други ключове и сега да видим какво можем да правим. Значи това е заключено, някакво... What? Мога да интерактвам с предмети, така че това мога... мога да бутам то сейф? Да сейф и с локт. Сейфа е заключен тъст тук, кошница, какво трябва да е, не, това тук не е, той, тук ли ще има не, ключ, здравей, благодаря ти, на сейфа ли трябва да го използваме? Не, а, значи на вратата. Добре, един ключ е използван и отново сме в някаква маза, в която ще се сблъскаме с детето на Слендрина и Слендрина. Или така казвам нашата жена и... Кво стана с камерата? Така казвам нашата жена и нашето дете, т.е. не нашето дете точно, но все пак аз ще го отгледам. Слабата кога ще е, много вас ми питаха, никаква идея си нямам, нека да видим какво има тук. У, ключ... Аха, о, тук започват малко на по-такива интересни места, ги слагат. Не мога да затварям вратите, не защо. Играта е малко странна, защото ако сте гледали вчерашното видео на Данън, както казах, е така настрен, като вратите обикновено е по-бързо в такива игри, обаче тук не е по този, значи тук е прави двойно по-бавни. Един ключ, не исках да го използвам, но няма никакъв проблем, ако мога да затварям вратите. Моля майко, това е нашия син, който вече не искам да го виждам. Чувам го да диша, да се шляпа по земята, да шлока там какво прави, аз не го знам. Дали се е махнал, защото ако не види, ще бъде... Какво е това? Оле, това е инжекция, за да си върнем живота. Добре, това е хубаво. Значи може се крием за... Оле, мале, чакай, успокой се. Може се крием за това, може се крием за вратите, предполагам, но... Някакви шкафове или какво да е, не виждам, така че детето... не знам къде е заминал, той е от там, така че няма да мине тук скоро. Чувам го. Не знам къде обаче е толкова гадно, защото тук няма как да го избегнем, защото не вярвам да има някакъв начин да го убием, защото все пак той е нашия син. За тези от вас, които не схващам, базикам се, че Слендрина е наша жена и просто иска да си уважение за нас, но да. Тук няма нищо, буквално има някаква маса, лампичка, поне тук има хубави, тук има хубави лампи, защото на стената не са някакви кружки да висят с кабели от нищо. Цялото... Майко, ще я кажа, че целият тунел там маза, какво трябва да е направено от тук, но къде трябва да се скрием в момента, той колко е бърз? Оле, майко, ти си наистина бърз, слушай, станеш някакъв атлет. Къде отиваме тук? Оле, какво е ти, бе? Не. Не, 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 тук. Моля се скрием? Не, той не е видял, нали? Какво е? Как са тия тук някакви неща? Окей, не мъдрей. А, удари ма. Зима твърде много живота, сме на изи, което на мен не ми харесва толкова, но сега врати няма отварям, как трябва да го избегнеш, се опитам. Ето тук по този начин. Надявам се да проработи, което най-вероятно няма. Да, разбира се, той ще продължава да ни гони, което как трябва да го избегна? Това е на изи. Добре, така, заобиколил го малко, накара го да се пообърка и сега се скръме тук и изчакаме в нашето ъгълче. Моля ти си ни двай. Оле, майко, добре, аз в момента не мога да се държа. Ти буквално си блокирал пътя и ти ме изяде. Това не ми харесва. А, този път ключа не е в това. Аха, ами сега къде? Дали тук? Може да е тук. Падни. Ключа падна от някъде, окей, това е хубаво, че се променят някъде предметите. Къде са позиционирани и какво ли още не. Но сега, чай се да отидем в тази стая, кръгла стая, не знам какво трябва с някаква P
копирка. Аха, тук има ключ. Добре, мога да го взема. Не мога да си мърдам камерата на... изцяло до надолу. Даже и нагоре не мога. Което е много гадно. Но в момента май, че тая игра ще трябва да минаме с някакъв спринт. Просто като започва да нагони. И то това е. Аз не видях начин. Скрих се. Той беше надалече. Това съм сигурен. Тук има живот. Ключ. Здравей. Чай, забравих да се дръм. Аз вече само за детето мисля. Използвахме ключ тук отзад. Нищо. Тя моля ги бутам. Не, значи само в началната стая мога бутам някакви предмети. Това тук, тая стена не ми изглежда като някаква нормална, що се направи така. Кой знае. Оле, мале, колко тунели имате, колко ламп имате, колко какъв ток плащате. Охо, един ключ. Добре, какво? Някакъв. Майко, чай, въобще не очаквах да излезе по някакъв начин. Значи трябва да съберем колко едно, две, три, не знам колко част трябва да съберем от някакъв златен ключ, което най-вероятно трябва да отворим сейфа. И какво ще видим в сейфа? Кой знае. Нашия син го чувам как някакъв отново там с негови типи пала или каквото, не знам. Лази по змята, нещо прави, търси играчките. Що не съм му дал някакви играчки? Това ми е много странно. Поне за сега се надявам да не ми трябва. Още един ключ използвахме. Защо? Врата. Врата. Какво искам да кажа? Какво беше студент? Тук излезе. Не, скри се, аз го чувам много близо. Исках да кажа, че някаква маса е обърната. Защо? И тук е някакъв прах, дим, някакви магии станаха. Много странно ми за просто да го играя на спринт. О, не на такъв спринт. Защо ми си има толкова много кръв? Аз съм избрал изи. Ще трябва да вземе едната спринцовка, която се намира точно тук. И той май ме видя. Не съм много сигурен. Тук някъде се скрива, така че просто ще удрям. А, окей. Не, видял, значи не е толкова голям рейндж, в който може да не ви. Сега ще мине зад него, защото той предполага, че е завил насам. Като вървя назад, това е твърде бавно, така че тук нямаме опция да вървим назад. Сол, буквално трябва да вървим само напред. Настрани, сол, не знам, що вървим толкова високо тело, няма да си оплитаме краката. Той с памперс ли е? С какво е? Не мога разбирам, обаче той се заминава някъде. Това е още една врата. Какво ще намерим тук? Значи тая врата въобще не е хубава. Сол, масата може да сложи от тази страна, защото в момента като отворим вратата, може да ударим масата и сол, значи ще нараним дървото. Обаче, да, това ти с тези къщи и какво ли не, ти си ги правиш както скаш и... да, сега в момента. Може да го избегна. Ето така, окей, супер, сега. Ама на къде отиваме? Трябва да търсим някакво злато за някакви тук ключове и те обикаляме набързо и тук влизаме така, така, тук няма нищо. Не мога се скри от тебе, нали? Да, ти си такова малко гадинче. Се вървим в кръг, докато не го избегна. Мисля, че това е най-добрата стратегия. Да вървите в кръг, докато не го избегнете, докато не спре да чувате музиката, което мисля, че точно сега ще стане, защото да, избягахме от него. А той е дошъл тук какво? Това е легото на нашия син, който също до него има този ключ. Оле, не, той в момента ако дойде тук ще ни заклещи. Окей. Okay. Което е много гано, защо има толкова тесни пространства. Това е мазе, защо питам въпроси? Каква е тая порта? О, не, има още едно ниво, аз мислех, че ще е само това. Това ваната на Слендрина ли е? Кой знае какво? Аз търся ключа, аз не искам да се къпя в момента. С удоволствие бих се взел една вана, обаче като гледам тая въобще... По никакъв начин не ми пасва, защото тя е толкова ръждясала. Съл, като пусне водата, ил, направо много гад. Извинявай, не исках нищо да кажа за ваната ти. Значи тези щайги са още мога да ги бутаме. Само в първата стая сме могли да бутаме какви да са предмети тук. Ето още едно такова, значи ни оставят предполагам около, ще кажа около 4 части. Предполагам, а той може да се кача тук горе. Ние дали може въобще да излезем? Това е къща, която отдолу има мазе, което прилича като някакъв дънжън. Има някакви босове и трябва да се видим с някакъв меч. Представете си някакво, си има така хубава къща, нали не е толкова хубава, да обаче все пак е някаква по-хубава къща от това долния етаж, където нали вървите си и всичко такова, нали се казвате, ето тук ще има такива цветни тапети с някакви тук боровинки, череш, не знам какво е това. И стигате до тази стая извън, ще казвате, аз тук искам да направя много голямо мазе, което и 10 пъти по-голямо от къща да може да събирам нищо, буквално само някакви шкафчетата, масички и някакви решетки да заключвам хора, които даже аз не познавам. Който както се направи апартаментите, къщи, какво да е това, мога да отварям тук, тези шкафове, нищо обикновено няма. Този ключ отгоре е много гаден, защото някакво дяза номад. Тази къща не е за нас. А, ето един ключ, който намерихме зад вратата, така. Кой сте държали? Надявам се да не е вашия син, т.е. нашия син, защото ще трябва да се обадя някъде и да правя нещо, обаче ти отново имаш картина на себе си, защо нямаш картина на сина си, защото е твой син, мой си, даже ти да я нарисуваш и кашони, они тъкво са се преместили. Охо, в един кашон са кри златото, добре.
Това е твърде голямо пространство. 4 стола, една маса, някакво там кътче за лека кухня, те да има. Хладилник за сега не съм видял, ако не се лъжа. Да, с хладилник не виждам. Някакъв гардероб, който сега ще отворим да видим какво има в него. Това ми е много интересно, какво ще има в този гардероб. А, инжекция. Един цял гардероб, тето ти какво трябва, някакви рафчета там, секция. Ти го знам какво има. Ще го наричам гардероб за сега. Тут ги от какво голямо, тут не какво трябва да търиш в това нещо. И цяло такова за една инжекция, слендрина се още не съм изол. Не съм я виждал, обаче видях, че в мивката имаш две мивки. В едната, какво правиш, мисли, че ние ти в другите си миш краката ли, дета, какви са тия, каква е тая жена? Ето тук мога да отварям. О, мога ги отварям, добре, обаче в тях, като гледам, нищо не е. Последното, надеждата, не, никаква надежда няма. Шкафче, две шкафчета. Не, шкафче. О, какво с... Той Слендърмен ли беше? What? Въобще не успях да видя, защото камерата беше много надолу. Има телевизор и на мачката на... пред дивана на телевизора има инжекция, с която може да свърнем живота. Той я полиле и тъс лампа. Кой я е правил? Тя е малко бъгла, аз виждам през нея, предполагам. Да, това... Майко, кой как ги прави тези неща, но поне долу... Ах, трябва да имам долу, аз забравих. Така ще кажа, че на долния етаж не трябва ходим, но това... Това за живота ще го взема поне едно от усъл за сега предполагам, че ми трябва. Я го взема колко... Да, то не е врага. Сериозно, са буквално като го взема и ти някакъв такъв... Оли, майко. Ти искаш да имаш тази инжекция? Неп, няма да е си на фул кръв. Тая врата, лънки и силу. А, да, аз съм махна за сега. Не изчакай. Какво е това, дете, Слендър? Ох, майка. Ти си нашето второ или кое са пада, дете? Защо си по този начин? Краката ти приличат на някакъв кът на... Защо ти приличаш на кон? Влизаме тук, ти няма ни притесняваш по никакъв начин, аз искам само тук се отвори. Опа, един ключ, още един ключ, така, така, добре. Оле, една част, добре, хубаво. И да, тая има ли нещо? Оле, майко, искам да дали има нещо на тая мачка, обаче той е защо е застанал по този начин, все едно тъкно ще ни скача. Добре, ще си... Ох, мамо. Нека видим какво има тук, бебефон. Какви са тези снимки? Оле, майко, това е снимка на майката, на Слендрина, на Слендърмен, на някакъв паяците и това какво е стоно... Стоношка? What? Аз не съм виждал в тази игра стоношка, но щом казвате, че има, предпочитам, че оскавам да не ги виждам. Тая врата, заключена ли беше? Да. Ето я снимката, която намерихме в... кое беше в училищна Слендрина? Не, кое беше? В къщна Слендрина, майче. Да, и тук е другата снимка, която не знам дали тази снимка сме я виждали някъде. Мисля, че сме я виждали в... коя беше гората на Слендрина. Това легло колко петна има, не искам знам какво сте правили тук, но аз просто ще ви оставя спаната. Много интересна, много интересно легло имате и слънък такова отново с такива остри ръбове и засняй Слендърмен, ви моите правите, които искате, ви са направили най-вероятно две деца, така че да, добре. Значи остана да отим единствено долу, че е тук, а тук е живот, добре. А не, ето тази стая, аз тази майче не съм се опитвал да я отварям, така че ако иска някаква, ако иска ключ, о, не иска ключ, но виждам една част, внимание сега, хари, погледни какво ста. Нали? Да, това е Слендърмен. Вау, колко е странен. Тук има кръв, оле, не, някой като си е мил зъбите и нещо е станало, явно ми падал зъб или дебе на какво е станало. Те взяваме тази част, остават още. Оле, защо насякъде има кръв? Со, вие не моли малко е те да внимавате какво правите? Или предполагам ви харесва да мирише на кръв? И даже в туалетната има кръв, моля пусна водата. Не, не мога, поле моля пусна тук водата. Не, не мога зад вратата. Не, нищо няма. Ще вземе тази спринцовка, инжекция, какво ли не. Моля се, вземи го. Не ме убивай, защото наистина ще да поудя. И ще отидем в долния етаж отново, където имаме само един ключ за, мисля, че две врати, които са заключени, което означава, че къде ще е последната част на самия ключ, който търсим. Предполагам, че ни трябва две части, защото една част дава толкова малко и сега къде беше. Мисля, че ето тук. Да, ето тази врата и майче. Още една трябва да има. Я да видим сега какво става тук. Не виждам част, виждам. О, още един ключ. Добре, къде трябва да го използваме това? Някакви отново имаш гуми, аз не видях кола, тук някакви щайги сложва на... Всичките щайги са на една. А сега като сме отключили горе и сме отишли горе, дали може Слендърмен да не скочи тук, защото тук долу предполагам, че само Слендрина може, аз дето май го чух някъде. Интересно, някъде го чувам, обаче не знам къде. Някъде наблизо е сочувам как отново шляпа и какво ли не прави, така че моля да се махни се, наистина не ми се занимава с теб. Аз просто... Какво трябва... Добре, ще се кача отгоре отново.
че имаше входна врата. Хари, трябваше да го тестваш, дали може въобще да излезе навън. Ето тук има една врата, оле мали, добре. Сега искаш ключ? Да, иска ключ. Какво става тук? Това въобще ми прича хубаво. Чакай, успокой се, искам да взема това. Не трябва ни още една част. Къде е другата част? Отворите спиралния да се иска да изпирем. А, сядай, къде е последната част? Входната. First I have to find out what's inside the safe. Какво ще има в сейфа? Да, наистина, това е много, много добър въпрос. На масата да не пропускаме нещо, сло да няма някакъв ключ да ядем на масата. Не. Интересно ми къде съм го пуснал, защото някъде съм го видял, значи тук не е трябва да намерим една спринцовка, защото днес не ми трябва. А, ето я точно при нас. Но сега чайте, тук сме намерили една част, така че в тази стая не може да има още една част. Тук в тази стая намерихме ключ. Те са окови. Не, нищо не правим. Ах ти гаден, гоняш така малък, обаче той е твърде голям за нас, така че тук в леглото, не, аз нищо не виждам наистина, може да е в мазата, което е малко по-лесно за нас. Бих взел кръвта, обаче имам поне още един път. А, ключ? За къде? Аз не се сещам къде друга е останала врата или каквото и да е да използвам ключ, но окей, ще се върна. Не, само не ми обвей сега, не си там, добре. Ето е една права, която води точка на спасението за тази спринцовка, която ще ни върне целия живот. Оре, майко, толкова е хубаво. Но тук на първият етаж наистина не виждам нищо, което трябва да вземем да отключим или какво да направим. Мисля, че взехме всякакви предмети, които са възможни. Това тук не. Добре, чай, сега ще продължа. Ще обикаля малко, ако открия нещо, ти разберете, защото това тук е неговото легло, което не е това. Имаме една спринцовка. Добре, тази не взема малко по-малко кръв от Слендърмен, което е хубаво. Тя стая ги обикарам за кой ли път и си се съм с някаква надежда и сканвали. Да, тук ще има нещо, хайде ще намериш най-накрая последната част на този ключ, но не, нищо няма. О! Ох, мале, чай, защото аз чух зад нас стъпки и искам два. Сега детето ще е тук, обаче не беше детето. Щай ги, какво ли не, нищо няма. Ох, мале, ти беше толкова близо до нас. И сега, ако ме опаш още два пъти, кръвта ми ще падне много. Или също, ако детето ни подгони и ни удари по някакъв. Чай, ще се върнем тук, не може да изпълним по някакъв. Не, то ще иска този златния ключ. Оле, майко, това е толкова глупо. Окей, now I just need to find a safe. Да, готово, виждате къде е била. Буквално го видях. Ей, тъй, да си напълня ли кръвта първо или просто да... Окей. Да, Слендринас, let's get out of here, не ми е обвинен, ясно, защото е много гадно, това she is pissed, да, това го знаем, виждаме как всичко трепери и какво ли не. То нали ма гони, кажи ми, че няма нищо тук, защото това ще е много гадно, ако ми нищо тук, ще си най-големия гадняр ти минал оттам, добре, сега ще трябва отново да заобиколим, да си вземем кръвта, защото сме сигурни, че по никакъв начин няма ни убия, ако освен някакъв камък не падне върху нас или тухва. Сега кръвта беше ето тук, да, по този начин. Вземи, о, супер, благодаря. Така, ти идваш ли, къде си? Здравей, да, подгони ме, ти не си толкова бърз, най-вероятно на хард Porsche и те откъсва главата, някакво дете. Излизаме нагоре по тези стълби, тук какво пада, са пара всичко. Слендър ме от някъде ще изкочи ли, дядан каже, здравей, Хари, ти напускаш, защото все още не трябва да напускаш и тук трябва на легло да прави нещо с теб или да приспиш детето, дядан. Окей, виждам какво прави с тая къща, то не се качва, нали? Окей, ти да, по-друго ще падне, падна един там шкаф, тук тъй. Кашо, не ти здравей, тази снимка ти казах, че не е хубаво, в мен да ти подава, дали са някъде зад нас? Не, какво друго ще я напълни поне ванята с някаква вода. Здравей, не те видяхте ви обаче и сега, на толкова близо сме до... Мама мия, какво става, аз не мога се махна? Много интересно, добре, чай излизам. Какво стана? Никъде им... Намерихме това дневничето на Слендрина, аз забрах това да кажа. Dear Diary, it has been a... Нас това едва го чета. A good day today, but I'm starting to feel dizzy and nauseous now. Кога е това? 10 юли? Майче е юли, това 1892. Значи това се развива много, много отдавна, но това е нейното дневниче, смисъл само една страница ли, ма нека им натискаме хикса и това беше краят. Това беше края на играта, но не и на видеята на Слендрина. Както казах, ще видим и другите Слендрини на най-високата трудност, която може, защото до сега не сме ги минали, ще видим колко са трудни, вече знаем коя какво прави и мисля, нали, ако са останали някакви други Слендрини, които искате да тестваме, напишете го в коментарите и ще ги погледна. Благодаря на всички, които са гледали видеята на Слендрина и които ще поръжат да гледат другите видеа на Слендрина. Благодаря за подкрепата. Това ще от видеото. Благодаря, че гледахте, надявам се да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, да станете Харибол и да, довиждане!